Здравейте YouTube, аз съм Контрола БГ. Първо искам да се извиня, че отдавна не съм снимал. Но просто компютъра ми беше бъгнат и сега съм с нов. По-малко ще ми лагва и така. Започвам сега с клипа. С мен са BG Power и Мъръм Стакен. Нашия привет сървър, клавиатурите са отворени. И така. Да, сървърът си е много як. В смисъл, той Мъръм Стакен доста време е бил тук, някъде към 5-6 дена и повече. Една седмица сигурно. Да, кандидатурите са отворени, сигурно канал в описанието на Мъръм Стакен, може би. Не, може би, да. Да. На BG Power не. На BG Power не. Не, изобщо. Няма да го служа. Не, наистина няма да го служа. Да, Efficiency 4 кирката и Efficiency 3... Той, кажи го де е. Акста. Не. Лопатата. Отидаха, защото умрях, нали, бях малко АФК, бях до брат ми. И съм умрял, в смисъл, удавил съм се. И да. Ало. Ало. О. Добре. Може би си видяли хора на чата. Ами добре, хубаво, ари в Nether Fortress-а. Аз сега си направя ни айрон неща е. Трябва само да си довършим. Аз не тръгвам да правя някакъв път, трябва само да си го вършим. Така че е достатъчно. Добре, аз сега си направя ни айтеми такива. Айрон ки. Кой левел си е, Мъръм Стакен? Трети. Ще ми инчатнеш ли двете работи? Дай. Много съм тъп. Вземи това. Ако правиш арна лопата, не вземеш дъма. Ами, брат, сега няма да хъбим дъмата. Чай, че хвърлях стрелата. С нанели бега съм тех чарпак. Който яко тъп, зариш не става просто... Омгъват. Братле, ето ти хубав, бе. Ето ти хубав лук. Мерси. Нямам левел вече. Никакъв? Нашия на четвърти. Добре. Хубаво, ари ще ходим ли у Недъра? Мяре да видим, ама само трябва да си направим релси. Релси ли? Направи редстоун релси и то не е обикновените. Аз ще направя. Също правя. Взех си малко стрели да знаеш. Идем така. Ами и то имаше релси в най-мина. Маншафта. Ние ще направим. Ама не трябва само айрон. Айрон? Тук има 36. Знам бе. Трябва ни и такива. И тук има 17. Трябва ни и редстоун релси. Еми тук виж колко много редстоун има. Ще е малко. Ама аз не знам как се прави редстоун релса. Аз знам. Всъщност не знам. Нали? Ау! Снимаш ли още? BG Power? Да. Не знам как се прави. После ще гледаме, после сега ако чуем малко бакграунд шум ще има. За малко. Хубаво, аз знам. Ти влиза и... Аз ще влеза в сервера. Ох, леле, не дей така. Трябва ми прат... не, ти сега ще. Имам си всичко. Сега ще беше, защото се преместихме на просто. Къде си, Джулиан? Недъра, ето съм. Ето там до Недъра. Ето. Тук ли си? Как беше? Да, видях единия спаунер на Блейз. Къде? Че? Ето го. Да. Ти в Недъра ли си? Да. Няколко години спаунер. Як той, че такота. Виж там. Че... Трябва да си направим ферма за Блейз. Скоро. Някой ми пише по скайпа. Така. Много как ми заби малко. Дроп. Аз много няма да ходя нататък да не се изгубя, че. Така. Здрасти. Вау. Не съм снимал отдавна, защото да, казах ви заради това. Някакви други спаунери. Ма ви за колко правихте смисъл сега за косане тия работи? Сега ще влеза в сервер. Чай, че взех едно такова. Окей, той Мъръм Стакен заглушава, защото нали там баща му кашля. И тук още един. Аз знаеш, аз ще поферма брат малко Блейз.
Че нещо паспорт пред всяка сайти, бе. То брат, то почти постоянно се прецаква. Да, то нещо се прецака на стик. За малко, Марио, Опри се. да сваряме малко Блейз. О, яко ми изглежда с този тестор пак. С кой? Нека в староденски дел на нещо. Денчо, оня дед мъръме Сорти. стакан ли че го е пратил? Мъръме стакан. Той не ми го атака, аз той ми те дай само. Сортек, Дона, Пандар. Той сигурно се с него, не знам. Ми да знам с тем. Аха, спалнаха с Блейзове. Мамицата Очевидно ми вади 31 в абсолютно. Ама няма никакъв факт. Ти в недъра ли си? Да, имам едно Блейз вече. Що правя? А? Скъбих си ендарта ли бе за секунди. Но свето тук, а мамицата ти. Но се спалнаха, бе. Не. Така, имам две вече. Знаеш ко? То ще го става тук и те малко да се спалнват, пък ще го заградя. Аз няма да идвам в недъра или да идвам. Не ди, бе. Аз Аз го заградих. малко ще оправя фермата. Клипа няма е много дълъг, смисъл, само да видите привет сървъра и да. И такива, да кажа, че съм снимал. Отворни се кандидатура. Да, бе, аз казах. Спокойно. Знаеш, защото не бях тук. Ти беше май заглушил или просто нямаш? Не, аз се отидех на лаптоп. Брат ми сера да я разциква. What the fuck? Мале човек, чай, че гаста щупил портала почти. Мали, имаш ли обсидиан? Не, почти го е щупил. Някакво такова лилавите ги няма. Диди. Имаш ли запалка нещо? Мале. Мъръм стакен, ти лут ли си, бе? Чакай, идвам при вас. Нещо. Виж колко е портала. Мале! Майко! Бегай! Ало! Аз нямам рендър distance. Отблъсквай го, отблъсквай топките. Чакай, трябва да... Не го виждам аз, човек. Трябва да си направя повече. Ще умра, човек. Ох, мале, бах тия зомби пигмени. Аз съм на малко, аз ще скрия. Дайте стрела, хора, дайте стрела. Няма ме, кома пише, човек. Дайте стрела, бе. Дайте стрела. Ела тука. Гаста ни бият. Стрела. Помагайте с гаста. Мами, това, бе. Нали ти дадах, бе? Ето, умирам аз. Аз не го виждам. Защото много мага. Фут. Ще се мре. Чакай, ще го убия, човек. Умирам. Някой да ми взема айтемите. Не, оцелях. Добре, аз ще да ти ги взема иначе. Да. Аз кой да целия брат, не знам. Аз не го виждам да отима. What the fuck, какво стана? Ударих Ендър Перо в блокчето и се оттъпа. И къде отиди? Мисъл, къде умре точно? Мамицата си, бай. Аз имам спам поет в... Ай, дойде. Убий го. Ох, умирам. Убий го аз. Аз ще си взема айтемите, ако съм... Гаста къде е, бе? Убий го. Къде беше портала? Аз вдигам левел като чупа това. Аз при портала умрях, сега ще си ги взема. Нека ти шиба, гаст. Аз го убига. Има и друг. Да, не го ли виждаш, че бяха много човек. Гаста, мен... изчезнахме. Не. Портнах се в блокчето и ми изчезнаха айтеми. Нямаш айтеми сега. Няма. Убий го и то. Откъде ги После дам? ще ходим да майнваме мамицата му да еба запалях се. Гледай се малко да падна в лавата аз. Да вземам ли айрон от хома? Сега още не дей смисъл, да. Ако искаш сега още не Малко дей айрон да има. пазим малко. Ходите да копаете ви. Да, после ще ходим да копаем. Ти да уби ли го? Аз съм 15 левел. Събирай Аз съм четвърти. които ти дава левел. Кое да събирам? Кварцето ти дава левел. Добре. Там се Дай ли ледър сет? Може ли ледър сет да си направя? Прави ледър. Ледър ти И да. ледър се си направи, ако ти искаш. Смисъл, айрон сега още. И си го отцвети, да. Да, отцвети си го. Си за по-фешън. С айрон се тужда си. Направи го в бяло, ако имам бяло. Той се прави с мобол. С лазурит го направиш. С лазурит. Да. О, Аз много си пък пишем кам. диамантен сет. Ще викаш, бъде ми синия диамантен сет. Ще Като ста мой. Аз съм станал и искам да стана админ. Да. Вика, за 2 лея съм станал, ще стана админ в между PvP. другото, защо сега имаме само 2 от таковата. Кажи го дем. Само 2 от лилавите имаме, човек. В смисъл. Само 2 от уния порталите. Само 2 са. И думето аз ще сме на портала, ще го щупа, той ще направя. Къде Ако беше да ло? спални някъде другаде, а?
Нека си го така като голяма работа. Окей, сега се чат на сета на... Не Dark Parrot стреля ли? Събери от това си дигаш левел, аз съм 21 левел от това само. Нямам прави... не. Аз сега ще ти направя. Къде не е портала, само че аз, защото не играя много в Недъра, така и... Ами да дойдат да намеря, аз смисъл знам Да, къде ето го. Да, добре. Нямам Ендър перла. Както винаги нямам Ендър перла. Кой се орига така яко? Не, някой не знам. О, диамантен сет. О, BG Power много си як. О, магай. Еми, не знам. Мисля това да е края на клипа, смисъл, защото да не става много дълъг. Добре, И бъдете мърмистекни. Замърдаме стакен, смисъл BG канала Power. в описанието. и BG Power, няма да е в канала в описанието. Аха. Еми, те каза мърдаме стакен. Еми, сега че пенчанти кейбъл. Ари за BG Power от мен да мине. От мен да мине Дим. Хубаво, добре. BG Power. Еми да, хора, това е от клипа. Съжалявам, че съм снимах. Ето, видяхте клипа. И, чао. Къде ще чао, Чао. Мърдаме стакен. Добре, това е. Ари, чао.